сега да видим как са се представили по-големите ученици. На всички календари в землището последен месец е декември. Макар и да е се накрая, за нас той носи радост, знаем. Студени мразовите дните ни напомнят за шейните и около нас се носи дъха на красива коледна оха. Снеже завали, но ние се знаем отдавна, нали? През дългото лятом съм капка роса, блеста по зелените трави дървеса. Сега съм снежинка, красива звездица от капка водица. Изпрати ме облакът моят баща, когато надале слезе нощта. А сина ми майчица, мили дечица, добричка и тай се казва речица. Дойдах да ви кажа, започват игри, жената видие, очаква ви тя. Ала, не излизате вън без палта. Тате, когато стана голям, искам да стана изследовател на севера. Това е чудесно си, не? Да, но трябва да започна тренировка още сега. Как се стана това? Много просто. Се ми даваш по $1 всеки ден да сладолет. Така си свикна с студа. Sladko, go za
годишна. Греялничка млад. Виж звезда, нова годишна, на върха и пада. Няма диря в гората, няма и партина. Кой ще срещне по дългата новата година? Тук ще дойдат от гората зайчетата си. Катеричките самите ще им пеят песен нежна в мръка ветровете, а на тях елхата снежна приказно ще светва. Вали, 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 врете бяла зима, как е хубаво, нали сняг, когато има. Играчка. Родих се в снежния Балкан. Преди да стана аз рубачка, бях клонче от небъб и одрян. А ти потърси път през снежни виелици, през студ и мраз. Да ме достигнеш с пръсти нежни, да ме разсъниш с топъл плащ. Полюсни их сребърни парички, на слънце съхнал вкусен плод. Вземи ме и сурвака и всички, за здраве, щастие, любов. Облекли топли шуби, изпиле чаша чай, те тръгват с дрян по хубав народен обичай. Сурва весела на баба, чини трябва като хляба. Сурва весело на дядо, да му е сърцето младо. Сурва, сурва на мама, втора като нея няма. Сурва, сурва на татко, с него най-сини е сладко. Сурва весела на всички умни, подливи девички. Сурва весела година, мирна слънчево родина. Сурва, сурва година, здрава, здрава гърбина, златен клас по нивата, сладък плод на децата, вечен мир на земята.
става. Мене хищ не спомена. О, леле, как забрави? Нова година. Добре ми дошла. Ние пообъркваме някои неща. Сред нощ под зимната луна стрелките за миг ще се съберат като криле. И новата година ще накити с цветя от сняг и връх и дефиле.
Коледа. Искам да ти покажа. Ето тук, на тази маса, има още. Погледни. Децата днес ни написаха писма. Аз съм сигурна, че ти си ги получил, защото като гледам колко е пълен този чувал. Ето, погледни. Тук чета едно: мили дядо Коледа. Много бих се зарадвала, ако за Коледа бих получил мир за света, щастие и любов за хората, земя и чиста природа. Аз мисля, че ние заслужаваме тези подаръци, за да имаме всички по-добър живот на този голям свят. А подаръците ще го направят по-добър. Аз съм сигурна. Виж какво пише. Аз искам много подаръци. Първо искам здраве, второ искам каква е някаква кутия? Не, кутия, в която да има инструменти за правене на робот. И също в кутията да има нещата, които трябва да правя роботи. Аз съм много добър. Това го е написал Зарко. Ти носиш ли подарък за Зарко? Сигурно нося, не знам. Готови ли сме за подарък? Да. Може да бъде. Може да бъде да се Тук какво пише? Скъпи дядо Коледа, аз много слушах тази година. И моля да дойдеш при мен. И аз искам едно малко коте. Ами искаме коте. Коте, къде е коте? Живо коте.